Любовта към себе си. Любовта към себе си е нещо празнично. Тя е като пухкав сладък маршмелоу, увит с красива панделка. Знаете ли, любовта към себе си е някакъв странен лозунг, който е завладял много неукрепнали умове. Но ако се замислим по-сериозно, любовта към себе си се проектира през любовта към света около теб. Ти не можеш да видиш себе си, не можеш да познаеш себе си директно, можеш да съдиш за себе си само по ефектите, които виждаш пред очите си. Ако около теб има хора, които те обичат, значи имаш любов към себе си. Ако обичаш хората около себе си, значи обичаш и света, който си създал. Предлагам да оценяваме любовта към себе си по външните признаци. Това е системната позиция на един коуч, който разглежда психологията и ефектите на живота през фрагментите на заобикалящата среда. Любовта към себе си е красивия свят около теб, красиви предмети, красиви хора, красиви отношения, красив тон, красиво движение. Любовта, красотата и истината са неща от един и същи философски и съкровен порядък. Оценявайте любовта към себе си чрез красотата на света, който ви заобикаля, и ще разберете как се отнасяте към себе си. А ако светът около вас ви се струва ужасен, това означава, че не се обичате. Украсявайте света, преобразявайте го към по-добро. Това ще бъде най-добрата инвестиция в любовта към вас самите.